Oo, ako. Oo, lele. Dito siya sa polis. Hindi. Моля за внимание. Чувате всички? Така. Зализаме точно 5 минутка за туалет само. Отивате на пиш пауза, бързичко, да се прибираме в автобуса да продължаваме. Никакво размотаване, никакво пазарение, край с тия работи. Чингис? Аз те да ходя чука. Я нема. Те имаше някъде. Да, просто моята седалка е така. Ай, това е по-напали! Това пълби! Те къде изчезнаха? О, те. Те си отиваш на туалетна. Гриша, и ти ли отиваш, бе? От тук по стъпалата надолу. Ти ли правиш? При болята. Кенефа. Бахча с Кенефа. Ко станал? Не платихме пари! Какво станало? Не платихме пари в туалетната. Ей, Дамяне, ти ко викаш? Жената е събачка. О, Христа яде. Христа яде. Ти ядиш, ма. На кого телефон си взела? На Фиатър. На Фиатър. Не, какво такеш? Не! Аз съм ясно, иде. Много виждам какво става. Чата искам да се. Видях ли? Ко стана, платихте ли? Не платихме нищо. Не ми ставалиха пари. Ко правиш, ма, Симона? Ко правиш? Ласка ми, аз ме види. Диш са бърза и пейката. И ще аз играм пейката. Провиден съм аз, бе. Много съм главна. И от тук надолу, влизаш вътре и надолу. Тя ще я пришпър. Тя ще я пришпър. Абе, добре. О, тате. Тя ще я пришпър. Самолика. Ходи. Мам да я изхода не е. Кома гледаш? Махай соска. Безсрамница.
Cengiz. Ne yapıyorsun? Ah, bak baştan. Anima butay. Bu spor şöyle şkolite da piş balda. Yaştan altına bu. Hani? Koyma batı. Hadi. Minamam. Hadi drapnica be. Birkaç spekül tatlım bir odaydı. O merci. Daj. Daj go de. Daj go de. O. Mi. Эх, мать. Aro. Не можешь.